Мисля, че инсталирахме първия вентилатор през 2013. Цялата топлина стоеше на тавана на помещенията и накрая излизаше през някой прозорец. Ние бяхме запознати от местния дистрибутор на Айриус какви продукти предлагат. Решихме да инвестираме в техния продукт. И всъщност първия проект, в който инвестирахме, ни се изплати в рамките на 18 дни. Беше невероятно. Просто имаше смисъл да сложим още дестратификационни вентилатори. Повечето от работниците дори не забелязват вентилаторите, но аз определено ги усещам, когато видя спада на цената на сметката за тока. Ако те са на място, където е твърде топло и можем да махнем топлината от тях, това е победа за нас. Особено през лятото помага на хората да се чувстват по-свежи. В края на краищата всичко, което ще покачи нивото на комфорт на служителите, е голям бонус за нас. Търсихме различни енергоспестяващи начини, като подобряване на облицовката, смяна на таваните и други. Специалист проучи дестратификационните вентилатори и заключи, че сметките ни ще спаднат с 20 до 50%, така че те са брилянтни. Работи се много лесно с тях. Комуникацията винаги е бърза и ефикасна, сметката за тока също спадна невероятно. Харесва ми също, че услугата е цялостна. Дава ти се разграфен проект на помещението с предложение къде ще е най-добре да се поставят вентилаторите. Знаем, че те ще свършат и цялата работа по инсталацията. Ако имате пространство, което ще държите отворено и искате да пробвате да задържите топлината в него, със сигурност ви насърчавам да сложите дестратификационни вентилатори. Осъзнахме, че сме премахнали тонове въглеродни емисии през годините.